Здравейте, аз съм Станко Томов, вие гледате Music Space TV, а с мен е група Voltage. Здравейте! Здравейте, момчета, разкажете кои сте вие, какво свирите и всичко останало. Ами здравейте, първо, ние сме, може? Да. Ние сме група Voltage от град Дупница, т.е. те двамата са Дупница. Аз и брат ми и параванища сме от Варна. И ми занимаваме с музика от февруари 2011 година. Нали февруари 2011 беше? Добре, имаме от 13 авторски, които не са записани. Свирим траш метал, нещо подобно. Имаме няколко награди, участвали сме в Несевър Поп-рок фест миналата година 2011. Тази година преди 2-3 седмици взехме едно трето място в конкурса в Добрич. Също имаме награди в Коко Рок Фест за второ място. Опа, гласа ми малко така, защото до сега пяхме, ще ни извините. И да, това е общо взе за нас. А в Дупница има ли други млади групи като вас? Да. Нещо да кажете за някои други... Смисъл за... Други артисти от Дупница. Еми, други артисти и Heavy Detonation, те са ни приятели и не може да не ги спомена. Също така искам да поздравим група Chains и група Down Arcus за съпорта, който ни отказва. Мерси, приятели! Hey,